Здравейте! Смених локацията на правене на видеоклип. И сега съм на фона на една разлистена едно разлистено дърво, защото не мога да кажа какъв вид е. Да кажа липа. Може и да е липа, но липата я познавам, когато е цъфнала. Момента съм на път да ида да си взема топлия обяд. А преди това вкъщи си сготвих една супичка за всеки случай. Можеше и да се откажа, но понеже съм поела ангажимент на две жени, реших да си сдържа думата на едната жена, да й кажа какъв е обяда, за да знае дали да дойде да си го вземе, а на жената, дето раздава, ме попита дали ще дойда в понеделник, вторник и сряда, за да ми сложи допълнително на друга жена, която ще отсъства тези дни. И понеже времето е хубаво, не е задължително да е слънчево, за да е хубаво. По-хубаво е да няма вятър, да няма дъжд. Студа се издържа. А то не е толкова студено, но аз се обляках с по-лекото яки. Зарязах зимното. Даже тръгнах без лента, но си я взех в джоба за всеки случай, защото аз съм много зиморничава. А, между другото, преди малко вкъщи, като бях, направих едно видео, като разкърших малко снага, използвайки музиката от друго видео с опцията ремикс. И те ремикси ми изиграха лоша шега, защото ми позволиха на някой от видеята, нали, да си направя моя видео, а отдолу се изписа, че съм нарушила нечи авторски права. А аз правя тези видеа и ги качвам в YouTube с идеята, че някой ден, като изпълня условията им за монетаризация, да ми плащат колкото и малко да е, но да капи. Защото някои от видеята ми, по-вървежни да ги наречем, отдавна на тях качват реклами. А рекламите, от рекламите идват парите в всеки сайт, телевизия и където и да е. Но тези реклами едва ли ще ми ги платят, когато дойде, ако дойде въобще времето да ми се плаща. Защото аз много време четах условията за тази монетаризация, какво трябва да спазваш, какви условия да изпълниш. От едно на друго, learn more, learn more, click here. Учите ми, както обичам да се изразявам, стават на понички от това четене в интернет, на телефона ли ще е или на компютъра. И така, понеже наистина е хладно и не знам в кой момент ще свърши паметта, по-добре аз да я изпреваря. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube каналите ми Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. Абонирането е безплатно. А това е молба, а не заповед. До нови срещи!